Ние направихме няколко срещи, това казахме с колегите си и с господин Трифонов. И на тях се бяхме поставили две цели, за да направим и да дадем този кредит на доверие на господин Трифонов. Да получи той нашата подкрепа и подкрепата на традиционната десница. Първата беше да видим управленските решения в програмата, която той предлага. И втората цел, тази управленска програма да бъде основана на три основни принципа. Първият от тях – честно управление. Липсата на върховенство на закона дефрагментира и разбива демократичната основа и управлението на модерната държава. Няма как без честни правила ние да искаме да живеем в нормално общество. Второто, което бяхме поставили, е бизнес средата. Бизнес средата, която да стимулира външни и вътрешни инвестиции. Един пример. Разглеждахме наскоро намеренията, които има в интегрирания план за градско възстановяване и развитие. В частта си за бизнес инвестиции, зоната, в която ще се въздейства чрез инвестиции, липсват предложения. Тоест бизнесът отказва на този етап да поеме риск. Общината е тази, която може да създаде тази среда и да даде дългосрочна визия за този град и бизнеса спокойно и самонетите лица да инвестират. И третия, това е солидарността. Ние знаем, че човешката природа е твърде крехка. Знаем колко хора има в този град и в нашата държава и въобще, които страдат от различни болести, редки или така наречените хронични болести. Или пък хора, които бързо изпадат от пазара на труда. Ние трябва да имаме ангажимент към тези хора. В партньорство с общината и бизнеса. И преди да завърша, искам да споделя няколко неща от последните дни. Твърде дълго в България и в града ни шестват лъжата и подмяната. Подмяната на истината, на дневния ред, на думите. Политиците си позволяваме да злоупотребяваме с доверието, което ни дават гражданите. Не може да се продължава така. Аз съм спокоен, че около тази маса има достатъчно почтени хора и другото, българските граждани излязаха на улицата и казаха, че са готови да воюват за истината, готови са да отстояват свободата, готови са да воюват срещу тези, които подменят дневния ред на обществото. Добър ден на всички, казвам се Василий Авелев, представлявам Обединени земеделци Варна. Обединени земеделци винаги са били част от дясното пространство на България. Именно поради тази причина ръководството на Обединени земеделци препозна господин Чавдар Трифонов като кандидат за кмет на Варна и затова заставам зад неговата кандидатура. В интерес на истината ни, може би най-малко познаваме кандидата. За нас е много важно, първо, че зад него застава цялата обединена десница на Варна, което за мен е едно начало на създаване на тая десница. Всички имат такива очаквания в последно време и това наистина е алтернативата, която може да наруши статуквото, създадено и в община Варна, и в парламента като цяло. Очакванията ни от господин Трифонов, ако той стане кмет, може би ще бъде малко краен, но варненци служават да бъде направена ревизия на общината и пред тях да бъде представена истината за управлението на Кирил Йорданов и кликата около него. Надявам се, знам, че ще му бъде много трудно да успее да се пребори с корупцията, защото публична тайна е, че община Варна е една от най-корумпираните общини в България, в лицето на бившия си кмет Кирил Йорданов, където през годините на неговото управление голяма част от средствата, които са били насочени към обществени поръчки, са връщали към него или към групата около него във вид на подкупи, рушвети, както искате, така ги наричайте, но това са едни огромни суми, огромни милиони, които, пак казвам, варните заслужават да знаят. Наистина това е много трудно, някои от тях може би са недоказуеми, но не е невъзможно. Милиони левове са влезли в джобите на тия хора, а с тия пари е можело да бъдат построени детски градини, детски площадки и изобщо неща, които са свързани с развитието на нашия град и неговата инфраструктура. Затова нашата надежда е господин Трифонов да обърне внимание именно на тая корупция. Знаем, че ще му е много трудно, но той трябва да разчита и на нас.
на това дясно пространство, което стои в тая зала и което винаги е било част от Варна. Знаете, преди време това беше Синя Варна. Нека да се постараем Синя Варна да стане отново синя. Благодаря. Аз съм Николай Неделков, Българска нова демокрация. На мен се падна честа последен да говоря по темата и да изкажа защо ние подкрепихме Чавдар Трифонов. Много е трудно след всички тези хубави думи, които се казаха и след всичко това, което колегите споделиха, да кажа нещо по-различно. Разбира се, всичко това е напълно вярно. Поради тази причина и ние, след проведена среща с господин Трифонов, решихме да го подкрепиме. Защо? На първо място, защото той е различен. Той не е свързан по никакъв начин с статуквото. В негово лице ние видяхме един млад, умен, образован и амбициозен човек. Запознати с неговата автобиография и виждате, че той е започнал, така да се каже, от най-ниските нива и се е издигнал до управител на голяма фирма. Семейен, с едно дете. Целият негов път, житейски път, показва едно желание да се развива. От друга страна, през цялото време той е бил една обществено ангажирана личност, както казаха колегите в различни неправителствени формации. А на среща с нас той представи своето виждане за града, за развитието на град Варна, което за нас беше много важно. Неговото виждане показа, че ако той застане начало на общината, ще работи за това град Варна отново да бъде най-добрият град за живеене в България, ще работи за това да живеем в един проспериращ, динамично развиващ се град и в един безопасен за нашите деца град. Разбира се, има още редица причини, поради които ние му гласуваме доверие и изцяло го подкрепяме в неговата кампания и ще работим за това той да бъде следващия кмет на нашия град. Благодаря. Аз искам да започна с това, че вече за Чавдар всеки от колегите казва всичко, което може да се каже. Нашите критерии, по които ние решихме да го подкрепим, не са по-различни от техните. Запознахме се с него, проведахме няколко срещи, запознахме се с програмата му. Ако все още не сте я прочетете, е имал наистина много добри решения за привличане на инвестиции, което мисля, че е едно от най-важните неща за Варна в момента. И преди всичко искам да кажа, че ЕНП никога не са водили, винаги са водили изборите с морал, а не с парите на корпоративни интереси. Както каза колегата от ДСБ, в момента в Варна почти всеки един от кандидат-кметовете са до някаква степен от статуквото, което е в града. Те представляват олигархични интереси или интересите на групировките, които са в града. Както вече беше казано, един от кандидат-кметовете, заместник-кмет на Кирил Йорданов, 5 години. Този човек не може в момента да излезе и да каже аз съм промяната, която ще донеса на града. Другия, който е господин Портних, кандидат за кмет, той пък е мандатоносител на господин Кирил Йорданов. Избран с гласовете, които са избрали Кирил Йорданов, за да бъде общински съветник. Третия господин Марешки, който мисля, че няма смисъл да го коментираме, толкова години в Общинския съвет и общо взето аз не знам някаква съществена промяна да е донесъл той или неговите общински съветници за града, освен че господин Марешки притежава едни от най-колоритните сгради в града, които са били общинска собственост. Общо взето във Варна имаме един мини модел на това, което се случва в държавата ни и всичко го виждаме последните няколко дни и хората, които са излезли навънка, показват своето несъгласие. Във Варна избора не е само между леви и десни, а може би по-скоро между вчерашния ден и утрешния ден. Утрешния ден на промяната. И това, което е уникално за варненци е, че те не имат възможността не просто да посочат промяната, а имат възможността на 30 юни да излязат и да гласуват за тази промяна. Затова мисля, че е най-правилният избор за всеки един да излезе на 30 юни и да гласува с номер 4 за господин Трифонов.
Оказва се, че Варна е 2 крачки напред преди България, да успеем наистина да направим промяната, която искат всички. Сега имате думата за въпроси. Аз може да добавя нещо много кратко? Да. През последните дни всички знаем, че обстановката в България е доста размирна, хората са недоволни. Една от причините е, че голяма част от хората в България останаха непредставени в 42-то Народно събрание. Точно по тази причина ми се иска националните лидери на партиите, които представляваме ние, които сме тук на тази маса, да погледнат във Варна, да видят как ние успяхме да се обединим по една фигура и може би да вземат пример от нас. Заради това да не се случва след едни нови избори, да не се окажем в същата ситуация, в която сме в момента след едни нови избори. А тя ще бъде същата.